Здравейте хора! Направих си покупки за 2500 лева и сега искам да ги споделя с вас и да ви ги покажа. Първото нещо, което ми е много любимо и е много яко, е този MacBook Air. Потропваме малко. Искам само да го видите колко е готин. Брутален е! Ето го. Супер тъничък, супер як. Отварям го. Мега як. От Технополис на промоция съответно. Върви си с ето това зарядно и кабелче за зарядното. Има си гаранция, всичко точно. Много е як. Втората ми покупка, която направих е фотопринтер на Canon за моментни снимки, което ще ми влезне в употреба за бъдеще. Но за момента нищо няма да казвам. Ето го принтера. Черен. Е от тук. Излизат снимките. Свързваш си го с телефона, слагаш си му тук мастило, хартията, която се слага в едно друго, ама не знам къде. И включвате го, свързвате се и директно излиза снимката. Снимката е с формат, сега ще ти кажа, 10 на 14 горе-долу, малко по-малко от стандартната снимка. И си купих ето тези допълнителни хартия за снимки и мастило. Забравих по думата. Така, след фотопринтера. Това е другата покупка от Технополис. Така, след това преминаваме към една покупка за Рая. Една църкаща играчка. Която е предназначена за Рая. Покупките ми, другите са касичка, която ще бъде предназначена за екскурзии, за пътешествия и така нататък. Когато се напълни, тогава отивам някъде. Другата касичка е за евро. Е така да си трупам. Аз обичам касичките. Така, и понеже малко ме е ударил творческият, така да се каже, арт момента, реших да си напазарувам яко неща за рисуване и за правене. Първото нещо не е нито за рисуване, нито за правене, а си е един чипс, който се продаваше едно време в шишните лапки. Може все още да го има. Кико. Такъв блажничък, соленичък, много як. Така, от него си закупих 3 броя. Ето ги. Така, продължаваме. Следващото нещо, което си закупих е ето този гоблен от тези стопчета, дето цак. Ето тази картина трябва да стане. Готина е. Някакво свежо е такова. Купих си от Sensei една мишка за лаптопа, защото ще ми трябва. Едни пластмасови чаши, съответно за кафенце, розови. Естествено розови. И така, продължаваме с другите покупки. Боички, съответно, акрилни, доста бройки. Платно за рисуване под формата на сърце. Тази картина е взета за базик. Тя е за отцветяване. Малко правоъгълно платно. Така. Голямо правоъгълно платно. Кръгло платно. Така. И другото нещо, което е много яко, видях часовници, които могат да се нарисуват. Ще рисувам върху часовника. Съответно, мисля да ги пусна в продажба. Някой евентуално, ако му хареса или пък го изкефи е така за идеята, може да си го купи. Съответно, някакви символични цени. Още един часовник, който вече ще е за подарък. И съответно батерии за часовниците.
Още една допълнителна бяла боичка за картините, тъй като бялото много обичам си флякам с бяло. Така. И ето това нещо, което ще се превърне в декорация, аксесуар. Ще бъде наречено зоопарк, тъй като вътре ще има животни, катерица на дърво, куче. Ще видите общо взето. И това нещо ще отиде в продажба. Всяко едно нещо ще отиде в продажба. Да, и си купих съответно за скромните 10 лева една блузка за работа, е така бежова, тя пак е от Синсей. Е такава бежова, малко по-плътна, защото нали вече за студия. И така. Моите покупки са това и само искам да ви се похваля. Първата ми картина, която е нарисувана, е продадена. Ето сега ще ви я покажа. Ето е картината. Това е моята картина, която вече е продадена и много се радвам. И общо взето, това са моите покупки. После ще направя няколко снимки и ще ги заснема, за да ви ги покажа дали изобщо си струва да си купите такова нещо или не. И това е. Ако евентуално ви е харесало моето видео, може да цъкнете, да ме последвате, съответно да коментирате дали ви харесва лаптопът, фотопринтера, картината, идеята за рисуване и абсолютно всичко. Общо взето коментирайте нещо. Хайде!